трябва много добре да осъзнаем и да приложим в действие. Надяваме се, че така изброените наши резултати ще ги постигнем и в резултат от това ще можем да предложим един действащ модел за въвеждане на добри практики в областта на трудовата заетост на хора с увреждания, особено за тези, които имат тежки физически, психически, ментални и телесни увреждания. Няма да губя повече от вашето време, само искам в заключение да подчертая, че в период на криза и увеличаваща се безработица, защитената заетост е много подходяща форма за трудова реализация на хора с тежки форми на трайни увреждания, което смятаме, че ще даде и възможност за осигуряване на достоен живот за тази група хора с увреждания. Намаляващата